Сега ще ви разведа малко изкопчетата на нашото студиоци, с кое да започнем. Първо тук с тези хави. Така, най-важното е саундкартата Apollo Universal Audio Quad, която ни дава невероятната възможност да се взривяваме с лад плъгинчета и хавите да звучат потрясаващо. Под него легендарния Universal Audio Amp 4710D, който дава потрясаваща топлина на нещата. Отгоре имаме Headphones Ampче. Върху него Channel Strip на Presonus, който има компресор и еквалайзерче. Даже през него в момента минава една касичка, подобаващо се взривява. Отзад нещата са навързани мощно. Продължаваме насам. Това е drum machine на Alesis, която почти не се използва. Това е моят Roland, на който свира, брутален синтезатор с брутални саундове. А, тук имаме един интересен Vintage Equalizer на TC Electronic, който е много брутален за бас китари и за вокали, е направо потрясаващ. Отгоре това е един модул, който в него има пиана, цигулки и още някакви неща, които се възпроизвеждат MIDI. Това ми е другия комп, от който възпроизвеждам някакви VST-та, с които си записвам неща, общо взето го използвам като синтезатор. Продължаваме насам. Това ми е другата карта, Focusrite Scarlett C. Това е контролер, с който работя, с големи фейдери, автоматизирани, брутална хава. Ето го и компас, който всъщност работа в момента, къде е заровен, с Thunderbolt-че към Apollo-то, за да може връзката да е с един скорост. Протулсчето си цъка поредния проект. Този пулт тук го използваме, когато искаме нещо да звучи гадно. Понякога трябва нещата да звучат гадно. Това са колонките ми. Така, вокалите ги записваме ето в тази кабина. Имам и едно китарно кубе. Лайно 6. Както му вика един китарист. Ето го и нашият микрофон, в момента с който записваме някакви неща. AKG C4000B, който в момента за този сешън влиза в бруталният амп на първи канал. Този амп е наистина брутален, защото освен че е компресор, който изключително много наподобява характера на легендарния компресор на Universal Audio 76. Всъщност той е абсолютно същия, просто няма атака и релиз с отделни контроли. Има само два варианта, за бърза атака и за и забавна атака на компресора. Другото яко е, че
може да се избира дали да звучи по-лампово или по-транзисторно с тази вратчица. Абе, направо брутална кошничка. Има и други неща, с които да си контролирате нещата. Има лоукът, има обръщане на фазите, фантомното захранване ясно, има пад от 15 децибела, ако се записват по-силни инструменти, примерно духови или някакви такива. И общо взето това е от нас. Ние си продължаваме да си бачкаме по хавите.